Вие казвате нещо по отношение на това, че близките връщат дълговете, защото те са в стотици хиляди някой път. Трябва ли близките на тези хора да покриват техните дългове? Това е нещо, което се преценява по принцип, но аз винаги съветвам моите клиенти и техните близки, преди да започнат да връщат каквито и да било дългове, да се консултират с адвокат. Защото и ако решат да помогнат на този човек, не просто да отидат и да върнат едни пари, да има по някакъв начин този човек да поеме отговорност за връщането на тези пари. Тоест не просто, да, добре, аз ще върна тези пари за теб и ти ще се оправиш. Едни голи обещания. Не трябва да има нещо срещу, нещо, което той да направи, да се потруди, за да поеме отговорност. Защото хазартно зависимият има отговорност единствено основно към работата, която работи, и защото тя основно му донася парите, т.е. материала, с който той продължава да играе. Даването на още една отговорност подпомага всъщност това той да прекрати